Здравейте, хора! Здравейте, мои хлогачи. Ето го този, който ви каза здрасти. Хлогачета. Чакайте, нали в миналите епизоди ви казвах мамучета? Здравейте, мой мамут. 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 Ники на това да говоря, ще се опитам да се кача и сега. Добре. Очаквайте видеото от това. Защото ще се качим на дърво. А всъщност в миналата част ще се качим. В другата част ще се качим на дърво. И ето може да чуват някакви други звуци, но... Това не е магазин, ако сте го забравили. И това ви забравих да го покажа в миналия епизод. Използваме екзооръжие. Ники, айде и тази развалена батерия да я. Вижте. Мяу, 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 мяу. Хайде и това да подаме. Ма то не струва нищо буквално. То се подарява. Ако искате нещо без онова, без това, защото то е храна, се дава на giveaway без и ето това. И без онова ще струва на 100 лева. Да. Ще спечелим и кешче. Ако искате, оставете лайк за мен. И за мен. Защото само аз се споделя. И моя шеф малко. Еми, какво аз снимам видео? Моя шеф е Ставаш известен. кешче тогава да, пакетчки. Ще дам 5 лева, ще се оправиш. Даже един ще дам. 5 стинки. Една стинка ще дам. Не, поне 5 левчета или едничка. Не. Едни левче. Богатапка, откъде се взела? Горе имаме най-хубавата глоба. Ма, това не е... Това не е... О. Хайде да полем. Това малко с пагар да си изглежда по-като бгални, по-ефентично. Ма не бе, преди изглеждаше по-добре. Сега как ще го махнем? Ама това е починало бгални. А Ники? Барче ще трябва да чакай да се опитам да го махна това. А Ники, аз това искам да е починало барче. Ми дали ще е противно. Го? Аз това не го ли казах в миналата част. Не си казвам нещата. Не си чул. Кога се вкъцна? Тук ще песна. Малко се чумай. И даже и за Микиша. Това тя ще да му направя в чешето, бе. Айде, пишкам се. А. И там. Това е